잡을 내게 네 가지 인생 스님을 했고 네 배씩 빠술린 나노도 나 베트커 그 스타일 아니, 뱃. 캐스미 맘에. Кај ме мојата децатка? Тука ќе се. Тебе се треба пишам домашно. Пусти ги на Facebook, на Facebook страната найдете и преспа и вести Зоранзай в Николески, Будапешта и населите, да не ги кажем сега, ти си само моја, не ја дозе, иначе на баба Зора ќе се јава. После. Бриги саме 4. И прижа се угасни сеаки се угасни. Ставе стени светлина. И преспах мисто така, билиятно. Ау, бомо, сопраз. Да. И така и... Не, так мило. Ами не знам. Баба не! На Петко ставите лайк или дискли се ставите некој стикелче на Преспа Христо. Ако ви се смешни на толку и е ноги. Нема ништо. Со дура крам хиба. Иначе мене ми текнати се јавам от Илина нешто тука на телефона снима и речете как ќе се јавам после на баба Зора. Да. Така, така. Бабо! Да. Така ли? И така.
А тета Светка зна? Да. На питко лайк, на приспав лайк, на еноги, на вести и на пепо черлено. Ако гледате, бикини е гледала. Отбът. Уна гледа нещо. Папа така. И на новият църтан. Мони ни хавата Мерида. Лайк, дескрач. Или някои стикер със сете на коментари. Напишете как ви на, на то се писате, ако ви се допада сайта дислайк. Или стикер, че тигър, че нещо лайк. И така. И на Ангела, и на Ена. Работи, работи! Днеска беше първа. Вчера имам... Днески има Нихан и Мират. Ама Мират има гръсна Джингис. Може да гръсна Пойлас. Нима се верва. Мират гръсна Джингис, а може да гръсна Пойлас Карай. Карай. Ало? Ало? Абе, писахте, дете? Я, ебе ме. Бе, бе, заборията ма веке, бе. Еднете заборията. Ебе, тая момичка, от кога не съм да чуяла. Браво! Ти, баба, шо правиш? Съхам Джингис. Шо правиш? Шо правиш? Пак казах на Ангела, че е рекал да на гробища не уйде, баба, ти пъти да върна. И да не скойдеш на гробища, и ние там на дедо, Мира, ти ма класна, Джингис. Моса ма класна, Пърскай. Така ли? Заслушаваме вчера ли? Напит, оставите лайки на призвабина и на вестите. И на Денис, и на Фарсевта, и на Сене Печеньки с тук. И на Пепа и на Сене. Ми Ана. Ми Пана? Айде се видим. Айде се видим. Айде се видим. Петок. Айде чао, поздрав на майка ти и така. Има и линка за поздраве. Ти ги поздрава. Фала, фала. Айде чао. Чао. Съседей. Видохте коя мата инзюн стрия кепел. Кинеме, бидейки ми е 2, а пасе 1-0. Бай, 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 доктор Дрин, ке се чуеме утре и ке ми се напълни до 100. Бай, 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 до следния ден.